Здравейте отново, вече 8 и 10. Това е Европа сутрин по телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Да ви представя гостите ми, първите гости днес. Това са Иво Инджов, експерт по политически комуникации. Здравейте, добре дошли. И Георги Киряков, политолог. Добре дошли на вас, господин Киряков. Доста се разместиха пластовете тази седмица като чели и сега ще се опитаме с вас да анализираме какво се случва и променена ли е кардинално политическата ситуация, както каза пък, ако не се лъжа, по-миналата седмица Корнелия Нинова по повод действията на ДПС в парламента и осигуряването на кворум. Друго обаче беше най-горещото в социалните мрежи последните дни и то е ремонтите в София и протеста вчера пред общината. Смятате ли, че това може да разклати властта по някакъв начин, имайки предвид факта, че се искат оставки, а госпожа Фандъкова от ГЕРБ. Господин Киряков. Властта трудно може да бъде разклатена в условията на може би така силно нежелание на хората да се занимават с политика, да мислят за политика, да изобщо да гледат политика. Или я гледат съвсем периферно, или я гледат с такива лоши чувства, да го кажем, нали, с недобро око. И властта има и още един инструмент, през който все пак успява да генерира някаква подкрепа за себе си. Това е, естествено, администрацията. Изобщо всички тези кадри, които те изградиха през последните 10 години, говорим за управляващите, разбира се, от ГЕРБ, които все още държат да запазят, разбира се, работници места, държат да запазят управлението на партия ГЕРБ и помагат много упорито и много активно за това влиянието на ГЕРБ да продължи да бъде, ако не да нараства със сигурност, няма как да нараства, но да бъде на едно ниво, което да дава сигурността и гаранциите, че ГЕРБ ще бъде отново първа политическа сила и на следващите избори. Да не говорим, че ГЕРБ планомерно през медии и през всякакви комуникационни канали се опитва да представят първо, че няма опозиция, няма алтернатива на това управление и второ налагат твърдо като опозиция и алтернатива БСП, която не е особено така значим имидж в българското общество, така че да може да бъде припозната като такава, като алтернатива на самата партия ГЕРБ. И това, разбира се, блокира целият политически процес и цялата обществена енергия за някаква промяна. Съгласен ли сте, господин Инджов, че хората по-трудно се интересуват от политика, защото тя не ги засяга като че ли пряко в техния живот? В случая с плочките в техния живот. Сега. Точно това щях да кажа, че плочките някак си засегнаха всеки. Ще стане въпроси за плочките и за политиката, разбира се. А политиката засяга живота на всеки един човек и той трябва да осъзнае това нещо. Политика е, както аз казвам на моите студенти, и таксите колко струват в университета, колко плащат и това дали е прибран буклука пред мястото, където живеем. И разбира се, далеч по-големи неща, свързани с доходи, здравеопазване, образование и т.н. Да, в момента има недоверие, че политическите инструменти са в състояние да променят живота на хората и затова протестната енергия по различни поводи се излива основно в социалните мрежи, както преди е било в кръчмата. Сега това се случва, може да се наблюдава в Фейсбук, но от началото на годината ние имаме периодични протести. Нито едно правителство на Борисов до момента, нито Борисов 1, нито Борисов 2, е стартирал мандата си с толкова много разнородни социално-политически и икономически искания. Да, голям протест, който да обедини недоволството на различни прослойки и групи в обществото до момента не е имало, но има доста предпоставки това да се случи и то не по рационален признак, а по ирационален признак. С какво се обяснявате това, че в този мандат на Борисов има толкова много разнородни протести, както казвате вие? Ами защото проблемите на България не намаляват, те се задълбочават. Има един и същ модел на управление, базиран на корупция, базиран на лобистки закони, станахме свидетели. Или от друга страна хората видяха, че ако се направи протест, обикновено се дава стъпка назад. Да, но лесно в момента тази енергия протестна и радира и намира оправдание, разбира се, с това, че и в Европа имат много проблеми и с това, че България не изостава и по този показател от Европа и
второто нещо, което казват, разбира се, управляващите, ние се опитваме по всякакъв начин да ги решим тези проблеми и виждате, срещаме се с майките на деца с увреждания, срещаме се с синдикати във връзка с доходите, имаме някаква комуникация и в парламента, включително с опозицията, която държи на някакви теми, на които и ние държим, разбира се, те това го казват ясно. Трябва да осигурим енергийната си независимост или поне да направим така, че да не сме изцяло зависими само от един енергиен доставчик и така нататък. И постоянно казват, България все пак, нали, това е тезата на управляващите, българската икономика расте, българската икономика отбелязва растеж, българската икономика отбелязва най-високия растеж в Европа като цяло. В известна степен се прави, но тук е важна базата, от която се тръгва. Базата, от която се тръгва, е твърде ниска все още. И ние, естествено, се скрива другия факт, че ние все още сме на дъното на подоходи в Европа. Може би, не, всъщност сме на дъното наистина. И второ, ние много трудно догонваме средните европейски равнища. Нещо, което наскоро полският президент ясно каза, и знаете, че Полша влезе в 25-те страни, най-богати страни в света. Ние имаме една цел и тя е, т.е. три цели всъщност. Първо да достигнем по доходи Италия, след това Франция и накрая да достигнем по доходи Германия. Такава цел в българските управляващи, след българските управляващи не е определена. И продължава това циклене на икономиката в коловозите на изоставащите държави, буквално. Икономиката се крепи основно на средствата по еврофондовете. Няма някакво голямо българско производство, с което да се гордеем. Доходите остават ниски. Хората обаче някакси като че ли свикнаха с всичко това. И аз тук ще се върна към моята теза, която започнах да развивам по време на предишният си отговор. Когато рационалните аргументи за протест не работят, примерно хората да поискат по-високи доходи, справедливо заплащане, против трудовото робство, каквито случаи много има, против този безобразен модел на здравеопазване, който сега искат още повече да утежнят, за да бърка в джоба на хората. Когато рационалните аргументи не работят, има случаи в историята и в нашето съвремие от много европейски страни и рационалните аргументи започват да сработат, когато започват да се разместват плочките, започват да се разместват и политическите пластове. Ама как-то няма рационалност в плочките. Значи, съгласна съм, че когато ги наричаме плочки, не звучи особено възвишено. Но хората възвишено, първоначално обаче, не мислят за парите. Ама това са 22 милиона за този ремонт. Да, но това, и, това се осъзнава малко и това по-късно. Е на София. На първо място протестът е по естетически причини. На хората просто не им харесва да има дупки между плочките, почките на да приличат на мрамор. Господин Инджов, да се харчат парите грозно, и да виждаме резултат, който някакси не отговаря на това, което да, сме очаквали. И след това вече на един по-заден план започват преосмислене. Какво се прави с тези пари? Това са европейски пари в по-голямата си част, обаче това са частично и наши пари. И хората вече започват да се мислят. Аз вчера бях на тази площадка пред църквата Свети Седмочисленици. Хареса ли ви? Не, категорично хубаво не ми хареса, не е хубаво. И проблемът дори не е толкова видът, външният естетическия вид на плочките, а огромните пространства между тях, които трудно ще бъдат запълнени. Големите ръбове, които има, което пък отново препраща към проблемът за качеството на ремонтните дейности и строителните дейности в България. Оттам следващия проблем – липсата на контрол, липсата на отговорност. Това, че ще си тръгнат двама-трима министри, няма да промени положението, защото администрацията не си върши работата. Първо имаме политическа обвързаност в обществените поръчки и в такива големи строителни обекти. Едни и същи компании се облагодетелстват по един или друг повод. След това нямаме контрол. Контрол няма нито при движението на пътищата ефективен, нито при строителните дейности, нито в много други сфери. Чакаме да видим как ще се случат нещата. И това нещо 10 години вече хората почват да го асоциират. 10 години с ГЕРБ. Председателя на Столичния общински съвет каза, че максимум 6 милиона може да бъде санкцията за фирмата, която прави ремонта. Предстои да видим как ще станат нещата там. Още повече, че ни призоваха да изчакаме докато стане готово. Друго нещо. БСП готова ли е вече да бъде алтернатива на ГЕРБ? Нещо, за което и вие говорихте, господин Киряков. Те поискаха трети вот на недоверие към правителството на Бойко Борисов. Този път темата е здравеопазване. Управляващите пък казаха, че за първи път в историята се иска вот заради нещо, което е само проект, а не е факт. Не се знае как ще се случат там нещата. БСП неведнъж е казвано до сега от началото на мандата на ГЕРБ, че не може да бъде
така, нито активна, нито реална алтернатива и опозиция на управляващите от ГЕРБ. Първо, защото по важни законодателни инициативи на управляващите, те гласуват екипно, в смисъл и БСП гласува някои от нещата, които се предлагат от ГЕРБ. Поважни за обществото, не за тях, не за елита, не за тези хората в парламента, но за обществото важни теми, като корупцията, като правосъдието, като върховенство на закона, или като по-обща тема, де са на едно мнение. По разпределението на квоти по разни институции. Говорим и за Върховен съд, за Конституционен съд и за всички тези неща. Това дава, нали, основание на много хора да кажат, бе, те уж формално са опозиция, но всъщност изцяло работят с властта. Да не говорим, че вътре все още в БСП остават фигури, които или работят открито за управляващите, в случая за ГЕРБ, или активно работят срещу това БСП да се превърне в реална алтернатива. За кого говорите? Защото от вчера има един друг сюжет по-скоро от този ден. Георги Гергов, там дупката в центъра на Варна, както казвате, декларацията на Нинова, че се разграничават от ГЕРБ. Да не говорим, че голяма част от така наречените олигарси в България така са си разпределили влиянието в всички партии, буквално, които са основни. Говорим за партии, които имат влияние. Взема повод от... Да, и няма как една партия, която така сената с устата си говори, пък с ръката си друго прави, да бъде припозната като алтернатива. Да не говорим вече, че алтернативи извън парламента се изгубиха изцяло, които претендираха да се алтернативи. Сделката в Варна, за която вие започнахте да БСП на страниците на вестниците. Да, е типичен пример за това как БСП не може да се освободи от старите си зависимости. Да, Корнелия Нинова се разграничи от Георги Гергов вече неколкократно след Цумгейт. Факт е това. Да, сега те осъждат тази сделка, която аз не знам вече дали е станала или предстои да стане. Предстои да видим. Но именно да, в която активно другата страна, активната страна е мнозинството на ГЕРБ в Общинският съвет във Варна. Но в същото време този човек, който ще получи 43 милиона лева, той остава водещата фигура на БСП в Пловдив, в втория по големина град. Е как тогава можем да говорим за ефективно разграничаване? Не можем. Значи БСП показва добра опозиционна форма, която обаче си има някакви граници. Визия за България, колкото и да критикуваме, тя е, предлага социални решения, повече държава, нещо, което се харесва на червеният електорат. Обаче не предлага нищо за периферията от избиратели, от които БСП отчаяно се нуждае, за да може да преодолее тези 3-4 фатални процента, които продължават да я делят от ГЕРБ, въпреки че ГЕРБ показва много дефицити в политическото действие и в своите политики. Основният проблем на БСП е проблемът за достоверността. Хората не я възприемат като истинска лява алтернатива. Кажете... Да не говорим, че примерно БСП при едни предсрочни или редовни избори няма да може да спечели пълно мнозинство в парламента. Това означава, че тя трябва да търси коалиционен партньор. Ако и в чия лице може ДПС, да го намери? Ми няма друг. ГЕРБ едва ли ще бъдат толкова глупави? Помните ли, че от БСП казваха категорично след Орешарски и когато падна кабинета Орешарски, че повече няма да управляват с тях при никакви обстоятелства? Аз не мисля, че те възнамеряват да управляват с... Но те трябва да търсят. ДПС застреля ли с един куршум два заека, Обединените патриоти и ГЕРБ, както каза Нинова миналата седмица? Аз бих казал не, защото тъй или иначе ДПС традиционно подкрепя ГЕРБ в трудни за тях моменти, така че няма какво да... ДПС не стрелят да зайци, те и вадят зайци от шапката обикновено. Те имат стратегическо партньорство на по-заден план. Вчера Хасан Адемов много остро критикува социалната реформа, заплатите, пенсиите, таваните, всичко останало. Окей, но казва, другата страна какво виждаме? В важни моменти те си гласуват с управляващите. Винаги, това се е случвало и в предишните моменти. Този двойствен подход при тях си е, дет си вика, задължение. Партийно задължение. Само две минути имаме до края. Моля ви да коментирате едно много интересно изявление тази седмица. То дойде от руския президент Владимир Путин. Той даде за лош пример България и призова Европа да защитава собствените си енергийни интереси. И каза, Европа не трябва да проявява слабост и да пренебрегва енергийните си интереси, както България стори с прекратяването на проекта Южен поток. Просто енергийните интереси, да, не ни дава за пример Путин или? Гледаме първо енергийните интереси на Русия. Те са
максимална зависимост на европейски държави и на Европейския съюз като цяло от доставки на руски енергийни ресурси. Естествено, това е, дето се вика, легитимен политически интерес на Русия, геостратегически и геополитически интерес. От друга страна обаче Европа, нали, все пак трябва да мисли малко по-мащабно и малко по-дългосрочно по отношение на своята енергийна зависимост от руски енергийни ресурси. Добре, ма тази зависимост... Тя трудно се изгражда. Тя не е проблем на Русия, тя е проблем на Европа, която трябва да си търси алтернативни източници, но някъде скоро четох, че много продължава да бъде по-скъп американският шистов газ, отколкото газта, която се предоставя от Русия. Разбира се, да. И ако се върна на въпроса ви за Путин и България, Путин може да е всякакъв, но в случая той казва истината. България проигра своя газов интерес по политически причини и от... Не е ли малко невъзпитано да говориш така на езика на дипломацията? Разбира се, невъзпитано, но всеки голям играч на политическата сцена, международната политическа сцена, може да си позволи този език. Виждате Тръмп какво си позволява. А България трябва да защитава международната сцена. Своите политически интереси и в случая България трябва да си направи ясно разбора, че тя сгречи, отхвърляйки Южен поток и сама набутвайки се в това, или тази поне не безисходна получи, ситуация да. С Но не получи нищо срещу това нещо, което, нали, беше идеята. Беше България да получи нещо в замяна на този, на това предателство на националния си интерес, ако може така да се нарече. И сега имаме кон за кокошка. Вместо Южен поток, някакъв хъб, който... Неясно бъдеще. Предстои да видим. В медиите прочетох, че предстои някаква среща по този въпрос. Ще я следим с интерес. Благодаря и на двама ви. Експерта по политически комуникации Иво Инджов и политолога Георги Киряков. Благодаря ви за това участие. Следват новините с Камелия Стоянова. Веднага след тях президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Ще говорим за парите ни.